Боли ли ви кръста? Изгледайте това видео до края, за да разберете как се справите с болка. Целта на упражнението е да отпуснат натегнатите мускули и да увеличат мобилността в ставите. Разтягането се правят от 15 до 30 секунди, търсим умерено усещане, а не силна болка или леко опъване. Издишайте по време на разтягането или ако усетите остра болка или неприятен дискомфорт, спирате моментално движението. Първото упражнение е готелосмост. Целта е разтягане на полостните мускули, стягане на готелните мускули и мобилността в тазобедрените стави. Началната позиция е тилен лек с сгънати крака в коленете на 90 градуса. Гърбът е плътно изправен върху постелката, коремът е стигнат, а ломбалната арка е изгладена. Повдигаме таза нагоре, като придържаме гръбначен стълб в неутрална позиция. Първо започваме с 10-20 повторения, след което задържате в най-горната позиция. Второто упражнение е поза дете към разгъване на гърба или поза кобра. Първото разтягане е приятно, разтяга мускулите на гърба, на бедрата и отпуска раменете. Прибирате седалището назад към глезените и опъвате ръцете в противоположната посока напред. Второто разтягане отпуска гръдните и коремните мускули. Отпуска и раменете и стяга мускулите в долната част на гърба. Изнасяме тялото напред и главата назад. Изпъчваме гърдите напред и раменете назад. Стараем се таза да не се отлепя от пода. Започваме с повторение от позиция в позиция и накрая задържаме в двете минимум по 10-30 секунди. Третото упражнение е конец в игла. Изключително ефективно разтягане. Влияе върху мускулите на врата, рамото и гърба. Заставате в коленна опора. Таза е над коленете, а китките, лактите и раменете са един над други. Завъртвате тялото надолу от едната страна и вкарате ръката под другата като конец в игла. Рамото и главата допират пода, подвижната ръка я изпъваме колкото е възможно по-напред, а лаките на опорната ръка е фиксиран над китката. Тазът не се мести напред-назад. След това завъртваме тялото нагоре, заедно с свободната ръка, а погледът се проследява. Изпълняваме повторения долу и нагоре. Поемаме въздух в най-горната част и издишаме в долната. Накрая задържаме в двете крайни позиции от 10 до 30 секунди. Повтаряме с другата страна. А ако желаете да засилите ефективността, можете да опънете статичната ръка напред. Това ще създаде допълнително разтягане. Четвъртото и последното упражнение за този клип е Bird Dog. Ползите от него са увеличаване на стабилността, подобряване на позата, изтягане на ядрото, гръбните, седалищните мускули и мускулите на бедрото. Много лесно за изпълнение упражнение. Началната позиция е от колянна опора, коленете са разположени под таза, а ръцете под раменете. Гърбът е справен с гръбначен стълб в неутрална позиция. Събираме лопатките една към друга, след което повдигаме противоположни крак и ръка напред и назад. При вдигане на крайниците задържаме позицията на тялото и не го местим. От пръстите на ръцете и краката тялото трябва да бъде в една неутрална позиция. При всяко повдигане задържаме в горната позиция една 2 секунди. Изпълняваме от 10 до 20 повторения, след което задържаме от 15 до 30 секунди в горната позиция. Повтаряме с другия крак и ръка. В третата част ще ви покажа още 4 упражнения, които ще ви помогнат с болките в кръста. А вие може да видите моя първи клип за болки в кръста и да комбинирате упражненията в един общ комплекс.